Моля ви, спрете да правите тези 3 грешки, когато децата ви учат английски. Първа грешка. Хайде, мамо, да кажеш здрасти на английски. Кажи здрасти на английски, нали? Кажи здрасти на английски. Кажи hello. Кажи hello. Кажи hello. Кажи hello. Въпреки че го правите с любов, по такъв начин създавате съпротива при детето към езика. Нещо, което ще отнеме време, за да може да го отработим. Втора грешка. Хайде сега да ми кажеш как е глава на английски. А нос? А пръсти? А ръка? А камък? Преводът on the spot е трудна задача дори за възрастни. Жаси, Да? я кажи как е черпак на английски. Дори аз не се сещам за някои думи понякога. И by the way, черпак на английски е ladle. Трета грешка. Да натискате детето ви да учи езика, когато очевидно то няма интерес. Как така няма да ходиш на английски? Не ме интересува, че нямаш глава, нито крайници и че съседите правят ремонт. Тръгваме на английски. Запомнете, английският е връзка, не тест. Дайте пространство и любов, те сами ще говорят.